кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Председателят на БСП Петрич, господин Новко Попов, в студиото на телевизия Запад. Господин Попов, потърсихте нашия ефир в навечерието на редовното заседание на Общинския съвет с основен акцент, който искате да поставите, а именно работата на Петричката болница и идеята, предложението да се продаде шестия етаж от тази болница за изграждането, поне според предварителна информация, на очна клиника. Какви са вашите основни резерви и притеснения по отношение точно на казуса на МБАЛ Югозападна болница, филиал Петрич? Ние като партия с нашата социална политика знаем, че в България единствената партия, която милее за поданици за населението, е Българската социалистическа партия със своята програма, със своите идеи. И ние не можем да бъдем безучастни, когато в град Петрич почти липсва здравеопазване. Имам предвид, тук е включено в Общинския съвет, който предстои в вторник, продажба на шестия етаж на болницата. Аз мисля и призовавам общинските съветници да не взимат такова решение. Мисля, че болницата е крайно необходима за населението, за Петричката община, за това, защото тя може в момента да наеме ресурси, но когато се отнеме и ресурса като сграда, тогава още повече намаляват възможности за подобряване на здравеопазването. И затова призовавам общинските съветници, те са избрани от хората в общината, нека да помислят и да мислят за бъдещето на общината, за бъдещето, за здравето на хората преди всичко. Това е основната ми загриженост. В общината не трябва да се продават знакови сгради, които са необходими за бъдещето. Болницата е правена с някаква стратегическа цел. В никакъв случай нейния капацитет не трябва да се намаля. Тя е на две граници. Живеем в едно размирно време, утре, други ден не знаем какво ще се случи. Аз съм бил очевидец на разкази на хора, които са били лекувани по време на Втората световна война в Петричката болница. Бях на почивка в Слънчев бряг и така се случи, че един обслужващия персонал в един от хотелите преди много години казва: аз съм лежал в Петричката болница. Значи, тя е направена със стратегическа цел и затова е голяма. Не е много трудно да отидем до една съседна Гърция, с град Серес, да се види каква болница има, голяма, в края на града, с всичките му възможности. А ние всичко, което имаме като даденост, или да го унищожиме, или да го съкратиме, или просто не знам на кой цар слугуваме. Не е ли добро инвестиционното намерение за изграждането на очна клиника? Това е добро намерение, но тя се продава за 200 000 лева, доколкото разбрах. Това са пари, които не можеш да направиш и две бани, ако трябва да сме точни. Сумата, за която се продава, е много малка. Виждаме, че пети етаж там се продаде като за старчески дом от болницата. Сега го е обявен на търг за 900 000 лева. Това беше продаден близо за 200 000 лева пак. И трябва да бъдем добри стопани. Тоест, притеснява ви цената или самия факт, че се тръгва към продажба на болницата, а не под наем? И цената, и за продажбата. Манастир, чули ли сме някъде манастирите да си продават имущество? Но даваш под наем, събираш парите, хем ти е собственост, хем когато е необходимо, коригираш нещата в по-добра посока. Това според вас е начина за стопанисването на тези етажи? Това е, когато продадеш нещо, то е невъзвръщаемо. Ние сме свидетели, тук сме петричани, една агитка на Беластица Петрич лиши Петрич от централния пазар тук в Петрич. Най-хубавото място.
най-знаковото заведение Яворите, собственост ли е? Не е собственост наша. Значи, трябва да подхождаме много внимателно към тия проблеми, когато се решават. Нека да се даде, но нека се даде под наем. Не да се продава, да се разграбва и когато еврейна, когато купува някакъв имот, пита ти ли го строи или баща ти? Ако ти не си го строил, ще те излъжи, ще го вземе на безценица. Така се получава и в момента за Петричката болница. Тя е строена за нуждите на град Петрич, за жителите на град Петрич. Не може един такъв град като нашия на две граници застанали на 15 дена на ротационен принцип ние да имаме здравеопазване. Ами тия хора толкова ли са богати? Имате предвид графика за работа през летните месеци? Нищо напротив. Нека си взимат отпуските лекарите, медицински сестри. Те си имат нужда от това нещо. Но по този начин полицията и те ли трябва да излезат на ротационен принцип Сандански да доди да пази Петрич или еди какво си еди. Просто много нерационални решения. И ще дам един пример, който е много очеваден. Една жена, родилка в която е на ротационен принцип от 15 до 15 и така нататък, тя ако роди на 15 вечерта или сутринта на 16-ти, тая жена веднага ли трябва да ходи, да я изнасяме, да я карат в Сандански болница? Това са неща много недомислени. Тия неща не се решават за ден, за два. Когато има една дългосрочна, дълготрайна политика по отношение на здравеопазването за общината, хвърля се много пари, много средства, не се знае какво, как се прави. Мисля, че и доктори могат да се подсигуряват, и медицински сестри. Сега в Югозападния университет има цел факултет за подготовка на медицински сестри. Ако толкова сме закъсали, нямаме, влиза се в взаимодействие с Югозападния университет. Как ще стане, що ще стане за заплащане с издръжката на тия кандидатите, но с едни договори, обвързващи за 5, за 10 години да бъдат в общинската болница. Така и за лекарите. Не е нормално в нашата община да няма нормално здравеопазване. Ние сме в по-голямата така, по-здравата генерация от годините. Във всяко едно училище имаше медицинска сестра или фелшер, имаше зъболекар, имаше лекар. Всеки ден децата им се проверяваха дали са здрави зъбите. Имаше достъпно здравеопазване. В нашата конституция е залегнал, че здравеопазването е безплатно. Само на думи. Ние просто имаме нарушение на конституцията спрямо българските граждани. Явно, че освен, казахте в самото начало на разговора, че БСП е една от най-социалните партии, цитирам ви, и освен здравеопазването, което влиза този аспект, другите теми, които ще бъдат в основата и на предизборната ви кампания, местните избори, кампанията е почти на прага сме на тази кампания, един месец остава. Нашата партия винаги е с лице към всяка една сфера от обществения живот. Ние сме такъв земеделски район. От промишлено земеделски станахме само земеделски район. Всичките предприятия, които бяха или се приватизираха, или се разрушиха, и сега ми прави впечатление, аз съм колко години тук, от предприятията, които са приватизирани. Давам един пример. В един хладилник алпаката, която е била, още се продава, още се изважда там. Толкова скъпи предприятия, толкова просто се унищожиха. И сега казваме, ама нямаме нашата продукция, няма къде да я реализираме, когато пък няма къде да я реализираме, тя се разваля и вместо някъде да имаме една консервна фабрика, която тая е
продукция, където отпада и става за консервиране, за други неща, тя отива е така похабена и не само похабена, това е минус за тия производители. Хората, виждаме... На местно ниво това как може да се реши, господин Попов? На местно ниво за цялата тая организация има цял отдел икономически в общината. Би трябвало, имахме такива побратимени градове, да излезем някъде, да търсиме пазари, да снимем тия наши производители. Не да ги оставяме на самотек. Оставили сме една борса и прикупвачите да ги тормозат в последния момент. Пристигат, искаш, не искаш, ще я дадеш, защото тя е продукция, която се разваля. Ходиме близо тук, до Турция, до Гърция. Но аз не виждам на турските и на гръцките пазари българска стока. Българските производители са стъпили там. Те нямат достъп до там. Говориме, че ние сме в Европейския съюз равноправни. Какво е това равноправие? Ние сме просто един предатък за техните пазари. Аз така го виждам и така го смятам. Тук последно време земеделски министър призовава да се направят кооперации. Действително, те кооперации не съществуват от сега. По цял свят са създадени сдружения да се взаимно подпомагат, да се търсят пазари. Но ние имахме всичките пазари, те се ликвидираха умишлено, за да не може нашето население, ние като държава, да вървим напред. Просто използват ефтината работна ръка, използват нашите мозъци на подрастващите. Виждате, ще се отклона малко от темата, виждате на всички такива световни форуми за ученици, за средношколци, за студенти, не само от нашата държава, държавите, които бяха в соцлагера, са на водещите места в света. По класиране, по медали, математици, по информатика и така нататък. Значи, нашата система, която беше, и тя вече отива на разпад. Заличава се историята, заличава се културата, патриотизма. Това беше малкото отклонение. Говорим за зеленчукопроизводството. Не може да отидеш, наши работници да отидат в Франция да работят един месец или два месеца и да доди и да получава цяла година на борсата по 2000 лева на месец. Къде са тия нашите субсидии? На тия наши хора, защо няма субсидии? Нали сме в Европейски съюз? Нали сме равноправни? Къде можем да отидем да закараме нашата продукция? И призиваме към тия хора, към производителите, е такъв. Бе, хора, отворете си очите. Не виждате ли какво става по тая държава? Отивате пак... Понеже ходиме сега предизборни кампании, организираме си и така нататък, пак ми говорят за политическа партия, промяната, пак ми говорят за ГЕРБ, пак ми говорят за Да, България. Тия партии вече се стремат да унищожат и нашата национална памет. Не да чакаме нещо добро. Обърнете се с лице. Единствената партия, която е с програма, с идеи, с история, и не анонимна, утре други ден да търсите коя партия ни докара до еди какво си положение, няма да я намерите, защото те се променят. Днеска са с едните, утре са с другите, но Българската социалистическа партия има устав, има идеи, има и програма. Това да насочим точно към подготовката. БСП Петрич подготвя ли се за местните избори? На какъв етап е тази подготовка, господин Попов? И така, успокои ли се напрежението? Успяхте ли да бъдете обединителната фигура след смяната? Ние сме организирана партия. Нашия устав е направен така, че когато решиме да направим някаква промяна, я правиме. Това са вътрешни партийни, аз няма да се спирам на тия подробности, но ние се готвиме усърдно и да има промяна в БСП и в Петрич. Стремиме се да бъдем помежду си обективни, коректни и стремиме се
в Петрич да има и представител с нашата подкрепа за нов кмет. Няма да имате самостоятелна кандидатура, ще подкрепи. Няма да издигаме самостоятелна кандидатура по простата причина, че нещата по субективни и обективни причини не можем да се подготвим, не можем да посочим печеливша кандидатура. Предпочитаме да подкрепим печеливша кандидатура. Търсят ли ви за разговори? Ние сме вече ориентирани, търсят ни, разбира се, за разговори. Нищо не може да стане в която и област в страната и в общината без БСП. Ще кажете ли кой кандидат евентуално ще подкрепите или това ще го оставите за следващ разговор? Не, ще бъда откровен. Ние сме се ориентирали, ще подкрепим едно момче, което е с безупречна биография, с завършено висше образование в престижен университет, семей с две деца, един прекрасен баща, който също милее за промяна в нашия град. Иначе не бихме го подкрепили. Кое е това име? Любчо Минев се казва. Също дядо му, той е зет на Костадин Чурбаджийски. Той беше наш представител, кандидат кмет, не успява, но беше готов да успее. Мисля, че този път ние ще успеем и ще имаме наш кмет в община Петрич. Господин Попов, листата за общински съветници на какъв принцип ще се подготвя? Събрания правят ли се по места за номинации? Ясен ли е водача? Вие ли ще бъдете водач? До всяка една партийна организация си предлагат имена. Ние на втори имаме конференция, на която ще утвърдим листата. Имаме критерии да са млади, средна възраст, образовани и да са политически грамотни и активни. Не слагаме имена, които само да фигурират, които да са носещи мандатоносители, да носят след себе си хора, гласоподаватели. Нормално е лидера да бъде и водач на групата за общински съветници. Благодаря ви за този разговор. Обобщаваме основно, че БСП Петрич е категорично против продажбата на шестия етаж от болницата, категорично против ротацията за работа на болницата през летните месеци, които, както казахте, ощетяват пациентите и на Петрич, и на Сандански. Ясно е вече общинската организация, че ще подкрепи Любчо Минев за кандидат кмет, а вие ще бъдете водач на листата на БСП. Ще се срещнем и в навечерието на самата предизборна кампания, за да коментираме и в детайли какво БСП ще предложи на петричката общественост. Благодаря ви, господин Попов. Да, благодаря. Аз няма да забравя, ще дойда, когато мине нашата конференция, мога да ви покана на втори от 10:30 да заповядате, да заснемете, да видите. При нас нещата стоят съвсем на друга основа вече. Всичко е открито, прямо, да се говори, да има дискусия, да има предложения. Не сме вече затворена система. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.